Спад на туризма, анулирани резервации и годишен принос от 800 хиляди долара за икономиката на турския град Ван, който се намира на 100 км от границата с Иран, са застрашени от началото на размяната на удари между Иран и САЩ и Израел. Прогнозата беше направена в специално интервю за БТА от председателя на Търговската камара във Ван, Неждет Такван. С население от над 1 милион души, крепост, езера и забележителен брой сгради, издигнати на мястото на разрушени от земетресенията, Ван е градът на границата с Иран, който привлича най-много от своите съседи. Преди 13 години тук идваха 30-40 хиляди иранци годишно, то сега можем да кажем, че 800 хиляди или близо 1 милион иранци са минали през границата и са посетили нашия град. Тези данни показват колко е важен Иран и за икономиката на нашия град. Тези 1 милион туристи, които посещават Ван, не остават тук. Заминават туристически центрове, които се намират в западната част на Турция и прекарват ваканциите си там. Освен транзитно за тях, Ван е и място, където могат да пренощуват и където имат всичко необходимо, с което да посрещнат своите нужди. Тоест, годишно минимум 7-800 хиляди долара не можем да ги изчислим с точност, защото банковите ни системи не са интегрирани с тези на Иран и иранците не могат да използват и кредитните карти в Турция, заради което пазаруват само в брой и не можем да отчетем всичко. Затова се опитвам да бъда предпазлив, когато съобщавам данни, но иранците допринасят за икономиката ни с близо 700-800 хиляди долара годишно. Загубите от 28 февруари до днес все още не могат да бъдат изчислени, но има сектори, които със сигурност ще бъдат засегнати. В тази връзка 5 от секторите са в непрекъснат контакт с нас. Единият от тях е текстилната индустрия, другият логистиката. Имаме логистичен сектор, който осъществява връзките с градовете, преноса. Следващите е хотелиерството, защото в момента в хотелите във Ван резервациите, които бяха направени от иранци, бяха отменени. В момента те са близо 90 на 100. Така е и с ресторантьорския сектор и развлекателните заведения. Въпреки че там има застой заради Рамазана, но и те съвсем скоро ще усетят какво е било въздействието от раздвижването заради туризма от Иран. Ние трябва да предвидим това. Заедно с колегите всеки ден от 5 дена търсим данни за пристигащите и заминаващите. Изготвяме анализ какво въздействие може да окаже това на съответните сектори. Преди 10 години сред членовете на Търговската камара са били 60 ирански фирми. Сега те са 1000 или общо 10 на 100 от всички нейни членове. Първата опасност за икономиката се задава през април, когато освен липсата на туристи дошли за празниците по времето на Невруз, иранската нова година, която съвпада с първа пролет, би се усетила и липсата на плодове и зеленчуци, внасени от Иран към Турция на квотен принцип, за които вече е подписан договор. Ако в много кратък срок, до 15 април, това не бъде преодоляно и тази гранична търговия не бъде осъществена, мога да ви дам ясни цифри. Загубата на Ван ще бъде от 150-200 милиона долара. За град като нашия това са важни стойности. Поръчките бяха готови, но доставките все още не бяха започнали. И започна войната. Бизнесът тепърва ще трябва да изчисли всичките си загуби и да реши дали трябва да поиска помощ от държавата. По отношение на евентуален бежански поток, тези, които знаят как мислят иранците, не очакват такъв. Сред тях е и председателят на Търговската камара във Ван, който смята, че именно конфликтът ще ги накара да останат в собствената си страна от патриотични подбуди. Наред с това обаче смята, че всичко зависи от хода на войната и как тя ще промени съседната страна. А турската държава вече е подготвила план за действие при мигрантски поток.